Твой, в Тебе Духа Святом се празни. Христос Бог наш, просвещай сущния възмездителите ти, Царче праведни. Храни Богатния, Освободителя душ наших, даруешь тако нам воскресение. Господи, помолим се, Господи, Боже, наистина Твоите международности, да познаваме като твърдост, Твоя ръцени слав, който сил. Да приведем със име се пази по засловна кралето, страни от Него, старата уная, събуда и безпълни с вяра. Надежда любов към Тебе, запознай, че чисти Бог и Сина на Твоите. Господ наш Исус Христос, Светия Твой, да дай връзку с всички Твои заповеди, да пази угодност на Тебе, защото ако човек стори тия неща, ще вече с Тебе запиши го. Книгата на Сина живота го съедини за старото с нейния, се прославя свърх Него. Светото Твое името мислен, Сини Господа наши, Исус стане за страса дух, нека учите винаги. Милости огледат в Него, учите, защото го само батом развесели го в делата на детето на всичко потомство величае. Като се поклани и слава велико съвършено име Ти хвали винаги по всички ни живот, защото Те е възпяла всяка небесна сила и Твоя слава. На Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги у веки веков. Амин. Господа, помолим се, Господи, помилуй, вечни владико, Господи, който створил човек по своя образ, подобие си му дал възможност живот вечен. После като отпаднал, че греха не си го презрял, се урочи от прощаване на Христа Твой, Господ, Света, Сам Ти при небесни царства Твои създавани. Като го избавил в жълт, навреди, отвори очи на моя се, в Него посветни Иван се поражи към живота му светъл ангел, който го избавил всеки замисъл навреди, от лошо, ще разпаднешки да има помощ привидение. Изгони от него всеки лошниче дух, който е скрит на сърцето му. Изгони от него всеки лошниче дух, който е скрит на сърцето му. Изгони от него всеки лошниче дух, който е скрит на сърцето му. Дух на завода, дух на лъжа, дух на лице, всяко любе, дух на лъжа и всяко ще, което си върши получава на дело и направи го. Разумно стана с отход на Христа, Твоего пошенча на Църква, светен си на съзнатно свейн на вещи царство си, като преживее. По заповедите запази печат непороден върт, нека се безнен да почи блаженството на светиите царството водат. И милосърди човек на Твоя Син, Свят си, благословен заедно с Пресветия Бог и Отварящ Твой дух, сега и винаги у веки веков. Амин. Отрича се от сатаната, всички му дял, всички му ангели, от всички наследеща му гордост. Отричам се. Отрича се цена, всички му дял, всички му ангели, от всички наследеща му гордост. Отрича се цена, всички му дял, всички му ангели, от всички наследеща му гордост. Отрече ли се от стената? Отрече ли се от стената? Отрече ли се от стената? Духни и тялото да стъпваш край. Айде да смесим другата страна. Където бях. Съчетаваш ли с Христа? Съчетавам се. Съчетаваш ли с Христа? Съчетавам се. Съчетаваш ли с Христа? Съчетавам се. Съчета ли с Христа? Съчетавам се. Съчетах се. Съчетах се. Съчета ли с Христа? Съчетах се. Съчета ли с Христа? Съчетах се. И вярваш ли в Него? Вярвам в Него като в Цар и Бог. Вярвам в Него. Ще прочета символът на вярата, в именно в какво вярваме. Бог Отец, Бог Син и Бог Дух. Вярвам в един Бог Отец, съдържащ Творец небето и земята, на всичко видимо и невидимо. И в един Господ, Сина Божий народния, който Отца, роден от Отца, преди всичко векове, на Бога и Син Бога и Син, роден със Творец. Единосъщност Отца, всичко е станало, който е нашето Отец, за нас спасение слез небеса, се оплатих от Дух Свети Дева Мария и стана човек и бересна за нас препълните пилата и справи по греба. И възкъсна трети ден според писанието, възлез на небесата, седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава, разсъди живи и мъртви. И царство му ще има край в Духа Святого Господа, животворящия, който от Отца изхожда. Кому се поклоним го сам народ от Отца и Сина, и който горе спрости в една света съборна и поста църква. Изправено кръщение за прощаване на грехове, чекам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Съчетали с Христа? Съчетали с Христа? Съчетали с Христа? Съчетали с Христа? Съчетах се. И поклоним се, поклоним се на Отца и Сина и Светия Дух. Поклоням се на Отца и Сина и Святия Дух. Единосъщна и неразделна Троица. Единосъщна и неразделна Троица. Душевен мир на Господа се помолим, за мира свише Той свет храм, за високо преосвещение, да от припрящ от свещенство, състателя прич народ. Господа помолим се, Господи помилуй и спаси стойни и освети тази вода със силата на действието на Светия Твой Дух. Господа помолим се, Господи помилуй, за да си изпрати Богата на избавлението благословението Йордано. Господа помолим се, Господи помилуй, за да се простим. И с прошет на разум и благочест Светия Твой Дух, да на Господа се помолим, Господи помилуй, да дойде върху тази водочно действие на страхите за Троица. Господа помолим се, Господи помилуй, да стане този, който се кръщава в тази радостта и за някакво царство, се окаже се на снат наследен на вещи блага.
На Господа се помолим, Господи, помилуй, стане средство на спасението и смъртта на нашия Господ Христа Бога. Знамоме Той запазва богатството на кръщението и връчение в духа чистен и пророчен страшния ден. На Господа се помолим, Господи, помилуй, да бъде тази вода за Него. Бъди на обновление за прощение на греховете на нето, Господа, помолим се, Господи, помилуй. Като помилим цари на всички свети и пресветалата, пречиста, преблагословена. Слава нашия Христа, Богородица и Преснева Мария, нека сами себе си, други цели на живот на Христа Бога да отдадем, защото Те властиха слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги, о веки веков. Амин. Век сте, Господи, че не за Твоите дела няма достатъчно да разпеем Твои чудеса. Амин. Век сте, Господи, че не за Твоите дела и няма достатъчно да разпеем Твои чудеса. Амин. Век сте, Господи, че не за Твоите дела и няма достатъчно да разпеем Твои чудеса. Амин. Сам Ти чрез Сърни стига на Светия Твой Дух и освети тази вода. Амин. Сам Ти чрез Сърни стига на Светия Твой Дух и освети тази вода. Амин. Сам Ти чрез Сърни стига на Светия Твой Дух и освети тази вода. Амин. И дай Богата на спокойното, благословението на Гордан на праведство на нетленния. Посветен дар, че се грехове Христос, Бог и възнебната събраеща си. С ангел сила изпълни да бяха от нея, замешат призов, че доставна страшна струхвете Твоя, Господи. Да съкрушат по знака на Твоя през всички вражески сили. Амин. Да съкрушат по знака на Твоя през всички вражески сили. Амин. Да съкрушат по знака на Твоя през всички вражески сили. Амин. Амин. Алелуя, алелуя, алелуя. Боже, Отца и Сина и Духа. Амин. Насушат вярата. Твоите ръце ми сътвориха и устроиха. Да ходи по Твоите стъпки. Кръщава се Божия рад, Станислав, в името на Отца. Амин. И Сина. Амин. И Светия Дух. Папа. Амин. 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 Голям да пораснеш. Голос, милички. Печа дар Духа Святаго всичко. Печа дар Духа Святаго. Амин. Печа дар Духа Святаго. Амин. Печа дар Духа Святаго. Амин. Браво на момчето. Печа дар Духа Святаго. Амин. Да, миличе. Печа дар Духа Святаго. Амин. Дай ръкамата му. Печа дар Духа Святаго. Амин. Печа дар Духа Святаго. Амин. Айде сега. И двото го прави. Постриха се Божия рад, Станислав, сега и Няма, баба, няма. Айде, сакото му служи на големия мъж. Айде. Айде, бабо. Айде. Айде, гледаме с моето момче. Чао сега, Бъмка. Айде, Бъмка, бабо. Айде. Айде, чао. Айде, айде. Станиславе. Закопчей го, закопчей го. Така. Да издрей хубаво на слънцето моето момче. Елите, во Христа крестите тя, во Христа облекоте тя. Алелуя. Елите, во Христа крестите тя, во Христа облекоте тя. Алелуя. Елите, во Христа крестите тя, во Христа облекоте тя. Алелуя. Слава Ти, Светото Твое, и во веки веков. Амин. Во Христа облекоте тя. Алелуя. Во Христа крестите тя, во Христа облекоте тя. Алелуя. Преподобная Божия Мария, слушай Святото Евангелие, Божието мир
да бъдете скипвахте духове своему. От Матея, Святото Евангелие чтение, слава Тебе, Господи, слава Тебе, Богомен. В оно време 11 учениците от Галилея на планата им бе заклада Исус, като видяха поклониха му се, а некои се усъмниха. И като се прави Исус, заговори им речи, даде ми се всяка власт в небето на земята. Ето и не научат всички народи, като кръщават в името на Отца и Сина и Святаго Духа. И като ги учите пашата на заповядването, аз съм с вас пред всички от свършите на света. Амин. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Оправдан си, просветен си, ответен. Помисли си името наше, Господи Исус Христос, и си кръчки на ръкомата си освети, в името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Благодействаме, приятели, здраве, Божие, благое посвящение, подай, Господи, високо смъртните и го охрани моего Господу и всех праздничный, Станислав Младенецного покръстния и всех сродников Его, и сохраним на многое лето, многое лето, многое лето, Пресвятая Богородица, спаси честнейших и немисловнейших обяснения Серафим, Бейсения Богослава, Роче, Същный Богородица, Тя величаем. Слава Тебе, Христе Божий, Панаши Господи, слава Тебе, Христосския Бог наш, който си кръстен в храна помнят на Своята преспросна майка, на самскомния апостол мъжници, преподобници, богослов наши отци, на си ангели, архангели, цялото небесно войн светли, първо апостол Андрей, първославничен, памет честни на всички Твои си, помилуй спаси, като благ и човек, любец, амин. Молитвы си, Отец наши, Господи, Христе Божий наш, помилуй нас, амин, амин. Ще ти благословен празник на всички ви, нека Бог те вода, благодат, милост и свише да ви дарува мир, здраве, благоденствие и любов в сърцата. Нека Бог да ви благославя, просвещава и освещава. Да жив и здрав младенецът, който се кръсти, който се роди, който стана християнин. А именно Станислав. Бог да е с вас и да ви благослави. Амин.